Ма ти що го точиш? Това ще влезе ли това? Как не влезе, го дъркам. Някой умник пък каза Слави да го бил дърпа от джипа. Ей, Габриел? Не знам, не ще е върху. Не ще е да пам. Я го е пътил. Нищо голямо му пък. Мириш ли на бензин? Мириш и то водно, бе. Виж каква е вода. Виж каква е вода. Аз само го гледам. Само ми е напълнило това. Да. От цилиндъра е слязло долу в картера масло. Де съм забрал кранче. Масло, бензин. Бензин. Да. Бензин. Само да ти кажа ли нещо, ако е станало така, като го разгубиш, виж на колелзе е вало. Мартин, правилно си вика, скъса и вика двигател, а знаем, че няма. И купи долу. Ми аз съм чуда. Освен да е скъсал сегмент, друг вариант няма. Ама не толкова е скъсал сегмент и ще блокирва. Ще е заместил. То си върви. Габсън! Скъсал е сегмент и е пуснал горивото долу. Друг вариант няма. Ама не, аз бях забрал бензин. Червения бензин няма как да не запали. Няма как да не влезе. То в каша влезе. Когато всичко е плътно. Да. Дори да си го забрал. Тук каша напълни там бензин. През... Не знам. Дори да си го забравя, според мен не трябва да слезе долу. И аз това са чудо.